Hello, it's me. Аз съм Сана. Днес в това прекрасно видео в моя YouTube канал аз изглеждам като Instagram филтър. И ще анбоксвам нещо. Какво? Винаги съм искала да анбоксвам нещо. Но не съм имала възможността да анбоксвам нищо. И сега имам възможността да анбоксна проблем. Нека да видим какво има днес в кутията с проблеми. Това е кутията си гафер. Телефонът ми, той не е проблем, но ще чета директно от телефона, защото, нали? Защо да принтирам върху хартия, т.е. върху дърво? Така, аз, Сана, като какъв капацитет ще давам решение на проблемите на хората? Нека да кажа малко за себе си. Аз съм Сана. Добре дошли в моя YouTube канал. Ако не се познаваме, приятно ми е се запознаем. Занимавам се с йога от 10 години. Малко повече от 10 години ще станат. Освен йогата като начин на живот, като възприятие за света, се занимавам с здравословно хранене. Не само, че се храня според мен здравословно. Изключвам пътите, в които съм яла пържени картофи последната седмица. Аз разработвам биопродукти като бранд менеджер за Queen Bite. Като казвам разработвам, някой ще каже: Сана, ти да нямаш лаборатория. Не, нямам лаборатория. Когато човек разработва продукт, той работи с хранителни технологии. Не само за марката Queen Bite, която е, как да кажа, my baby, моето бебче. Сега трябва просто някакви барчета да кажем. Ей, това са от новите. Чакай да ги скриеш. Ще покажа от класическите барчета Queen Bite. Ето го и днешният въпрос или проблем. Здравей, Сана! Аз съм на 36 години, бачкам от вкъщи на компютър, а в свободното си време цъкам игри на компютър. Не излизам от вкъщи, не тренирам, но често ходя до тоалетната, така че не ми липсва движение. Въпросът ми е следния: понеже не си готвя, а само поръчвам от нета, какво да си поръчвам, че да стана слаб, красив и грациозен? Първо, годините на човека, който е задал въпроса си. 36. 36, това е добра възраст, човек все още е здрав, ако се грижи добре за себе си. Тоест не би било причина възрастта да идват някакви здравословни проблеми. Второто нещо е работи от вкъщи на компютър. Така, това според мен е малко кофти, може да е IT специалист, може да е графичен дизайнер на свободна практика, може да е монтажист, може да е всичко. Но работата на компютър предизвиква доста заболявания по принцип, включително на гръбначния стълб, изкривявания. Включително на задните части, знам това как звучи. Като седиш седнал в продължение на часове. Абе, не е приятно. Трябва да имаш удобен стол, да имаш възглавничка отдолу, да ти е мекичко така. И не само отдолу, ама да, и на гърба, и навсякъде. Другото, което е, не знам, нали, предполагам, че човек си е направил така компютър, че да няма това извиване на врата, и предполагам, че компютър е точно пред него. Е така спокойно да му е врата, в странно положение. Но да кажем, че тия неща са ясни. Сега, другото нещо, което е: не излизам от вкъщи. Аз съм голям интроверт. Това не знам дали си личи, след като кажа видео в YouTube. Значи мога да не излизам от вкъщи със седмици. Причината, поради която излизам от вкъщи, е, че трябва. Не, че искам. Аз не искам. Разбирам защо някой не иска да излиза от вкъщи, защото и аз не искам да излизам от вкъщи, но трябва да си намираме поводи да излизам от вкъщи, като например да се виждаме с приятели, да ходим на йога. Може да се запишеш на някакви такива уроци по нещо, любителска фотография или нещо. Може и да си фотограф, не знам, може би затова седиш вкъщи по цял ден, обработваш снимки. Като цяло, това, което аз препоръчвам, е човек да си намира причина да излиза от вкъщи. И сега другото е, но често ходя до тоалетна. Значи, хубаво е човек да ходи често до тоалетна, защото пък не е хубаво да стискаш. Но, зависи колко често е често. В смисъл, на всеки 15 минути е твърде често. Но, нека да продължим нататък. Сега, така че не ми липсва движение. Мисля, че ти липсва движение. Ако вкъщи имаш тредмил, как се казва, бягаща пътека, или ако вкъщи имаш трамплини, или ако вкъщи, след като не излизаш от вкъщи, ако вкъщи имаш някакви уреди, с които да правиш някакво движение, това е окей. Но ако само ставаш, за да ходиш до тоалетна, това не е окей. Следващото нещо е, въпросът ми е следния. Ето го въпроса, извиняй, аз сега анализирах твърденията, сори. Малко съм като някакъв куку. Така, понеже не си готвя, а само поръчвам от нета, какво трябва да си поръчвам, че да стана слаб, красив и грациозен. Със сигурност промяната в хранителните навици е първа стъпка за това човек да бъде слаб и грациозен. За красив не знам. Но няма как човек да бъде
по-здрав или по-добре изглеждащ, ако само си поръчва готова храна, ако не излизат вкъщи, т.е. не прави някакви упражнения. Мисля, трябва да положиш усилие. Идеите са ми на твоят въпрос е: поръчвай си от онлайн супермаркет вместо от уебсайт за готова храна. Ако не знаеш точно какво да сготвиш, прави си салати. Яш само салати, казвам ти, ще отслабнеш. Лично според мене, за да се храни един човек здравословно, трябва да избягва бяло брашно, бяла захар, бяла сол. Всичко, което е бяло. Това са трите бели неща, които човек трябва да избягва. Оставяме назад бялото брашно, бялата захар и бялата сол. Намаляваме, до много ограничаваме, каквато и да е захар, голямо количество сол, т.е. може да слагаш сол в каквото ядеш, но да е по-малко. И каквито и да е тестени неща. Без значение вече дали са бели. Просто намаляваме ги. И сега вече, след като сме намалили тестените, сладкото и ексцесивното използване на сол, оставаме с плодове, най-добре сезонни. Може и замразени ягоди, малини. Аз си взимам зимата за да си правя смутита, така че не е проблем. Зеленчуци, пак добре сезонни, но ако няма сезонни, бурканчета с краставички. Ядки, кашу, орехи, растат в България орехи, бадеми, семки, такива неща. Бобови, всякакви от семейство на бобовите, те са различни видове бобови. Варива. Ориз, просо, елда, киноа, всичко, което се вари. Това, ако човек го комбинира по правилен начин с различни ядкови масла, като бътери, тахани. И с домашни зехтини малко, нали, това изисква много пари, но да кажем с... Нерафинирано олио. А с студено пресовано олио. Ако се вземе слънчогледо, това се нарича шарлан. Ако се вземе от маслини, олио от маслини, това се нарича зехтин, всичко става по-полезно. И за човек, който яде млечни, разбира се, препоръчвам сирене, кисело мляко и масло. Кашкавала е много мазен. Да, и маслото е мазно, но никой не е умрял от една бучка масло в чинията си с манджичка. И това е горе-долу да се храниш здравословно. Нали са рецепти, в интернет има супер много рецепти. Аз не съм готвач. В интернет има много такива сайтове, където има всякакви идеи. Това, което ти препоръчвам, е да излезеш от зоната си на комфорт, да си вземеш домашен любимец, по възможност куче, да излезеш повече вкъщи. Надявам се отговорът ми да е бил полезен, ако не е бил полезен, но да е бил смешен, ако не е бил смешен. Какво правиш този YouTube канал? За какво ме гледаш направо? Не знам. Ако и ти имаш проблем, който има нужда от решение, изпрати ми своите проблеми на лични съобщения в Instagram, в Facebook или на моят имейл, който можеш да го намериш в Instagram или Facebook. И в някои от следващите видеа ще анбоксна проблема ти и ще ти дам съвет. Отново казвам, съветът може да не е много полезен, но пък ще от мен. А то това е цялата идея. Съвети с Ана, диети с Ана. Ако не си се абонирал за канала ми, абонирай се, харесай това видео. Може някой от следващите видеа да анбоксна твоят проблем. Така че гледай. Това беше всичко от мен. Ще се видим следващата неделя. Хайде, чао! Чао!